Пусни ми да снима, защото ще видиш за какво става въпрос. Чай, дете. Може и да видиш за какво става въпрос, защото тук са картите, разбираш. Значи, така, 1, 2, 3, 4. Тук, гледайте, 4 валета с 200. Мале... Терца е билото. Мале... Чакай, 160 напред. Няма да се лигаш, защото ще те бъда се ръчкав. Ей, той понеже снима клип. 200. Давай. 200. О, бате, така ли? Сега в момента го Снимаш ти колко е силен. Не може да ме заболи даже. Ще те падне. Не е честно тази игра. Ще го убия като Снимай нечестни русенци как играят белото. Ай, спасия се искат Терца белото. Ай, тебе ще снима, карти снима. Терца белот казваш. Значи аз... И двамата са от Русе. Един е от Помен, другия от Давид. Давай. О, божке, моле, блеш. Те са какво батко? Какво снима сега там? Какво? Картите ли снима? Картите. Те снима как ги играе професионално, нали? Професионалист. О, да е професионалист. Снима ли тази нечестна игра? Снима ли тази нечестна игра? Шабанов? Не, ти често напиша, аз съм да време ще ми казва за ръце. Знаеш ли колко си писахме? На всичко кос, капо с 200, нямам думи, разбираш. Ма колко е резултата? 3 на 3. Я? Дай. Значи, Аз съм хоричко, взят ми 4 валета. Тежки са капо. Майко! Има ли смисъл, бе? Отчаяната физиономия на Петков. Ей, точно. Снимай нечестни русенци как играят нечестен белот. Снимай нечестни русенци. Смешен играч. Това е смешен играч.